да вдигнем духа на град Бургас. Аз не знам дали е става въпрос. С Пирес съм правил 2-3 клипа за мач на звездите в Бургас. Това е една моя идея от вече 2-3 години. Ако има някаква възможност, величини от сорта на Пирес, Патрис Луко, Стефан Шварц, може би Рей Парвар също така, хора, които са ми така по-близки в моето, сме по-близки така като отношение, да дойдат в Бургас, да направим един матч чуждестранни звезди срещу бургаски звезди. Супер. Тинката Кишишев също може да докара двама-трима негови съотборници от времето на Чартън, а и не само той, Светло Тодоров. Говорил съм така чисто предварителни разговори, всеки е ентусиазиран и надъхан това нещо да се случи, но все пак това са звезди от световна величина и те, колкото и някакви познанства да имаме, не могат да додат. Идва, ето ти самолета, Wizz Air, заповядай. Трябва да има малко по-голяма подготовка, програма. И все пак град Бургас, не само като футболна общественост, но и като цялостна общественост, културна, дори политическа общественост, трябва това да го желае. Трябва да се ангажира, общината трябва да се ангажира, да създаде подходящите, да се отпусне и бюджет, то е ясно, че трябва да се... Ами то бюджета може да не се отпусне от общината, има доста фирми около Бургас, то няма да са милиони. Аз по бюджет имам пред, не директно от да. Бюджет за самото мероприятие. Да, естествено, някаква база. Това би било така, би дало импулс, емоционален импулс. Естествено. Аз като се разхождам сега из града и се виждам с фигури от футболния живот в Бургас, нали питат, айде, да дойдат тук малко да се вдигне самочувствието. Ами, пак повтарям, за да се случи това не е трудно. Има доста неща за правене, но не е трудно. На мен ми е в главата, знам как трябва да стане. Просто самия град трябва да го иска. Самия град Бургас трябва да го пожелае. Не само футболната общественост и въобще цялата община да се ангажира. Футболни хора, културни хора, политически хора. Всеки, който може да помогне, да помогне. Това ще стане факт. И от тук изниква и другия проблем. Много хора ми казват, къде ще играем, къде ще играем. На Лазур, там Тресавище, район Черноморец, не знам сега. Ще намерим къде да играем. Аз доколко знам, Лазур е добре. Нова зала ще се открива, може и там има на малки вратички, има доста турнири по цяла Европа. Въпросът е, ако има желание и воля, мероприятието и терена е най-